Честит рожден ден, Кредисимо! На целия ви екип пожелавам да сте живи, да сте здрави, да сте все така успешни, полезни, на малки и големи и още по-големи. За мен вие сте доверие, сила, подкрепа и голяма стъпка нагоре. Благодарение на вас успях да сбъдна мечтите си, получих успешен старт, станах вице-световна шампионка по акробатик денс. Благодаря ви, обичам ви. С Кредисимо сме заедно първи. Честит рожден, Кредисимо! Пожелавам ви да продължите да бъдете най-добри в това, което правите. И така всеотдайно да помагате на българския спорт. Кредисимо са най-бързите, дори понякога са по-бързи от мен. Заедно успяхме да станем номер 1. Пожелавам ви да продължаваме да покоряваме върховете.